Николай Телалов. 10. Нано. Превод. Четенка Ленфол. Последното изпитание пред човечеството е технологията, която борави с отделни атоми и молекули, подредени във всички мислими, физически възможни структури. Последното изпитание е изпитание чрез изобилие. Изпитание чрез материално неограничена свобода. Изпитание, или изкушение, е отмяната на смъртта като нещо задължително за всяко живо същество. Хората вече не могат да останат същите, каквито са били преди. Посвещавам книгата на онова бъдеще, което и да се случи, може и да не ме дочака. Част първа. Натрупване. 1. Време. Преди 32 години. Място. Вилна зона на около 45 км от столицата на малък европейски регион. Поточето тихо близка, възбудено ромоли, радва се, ти си идваш пак. Чушнати дърветата, надвесили корони над пътеката, превръщайки в зелен тунел, здравей отново. Шумят сухо капалите листа под краката, разгъва се като вълшебно килимче познатата пътека, завърна се. И зад завоя чака старата каштурка, тръпне, въздиша, стопанинът си идва. Какви глупости! Ручаят просто си бълбука по камъните, дърветата просто издават шум с листата си, разклатени от сойката, погледнала надолу с едно око и отлетяла. Ако не е тя, вятърът ще разлюлее клона. И нито пътеката примира от радост, нито къщата чака. Тя просто си е там, просто я има. Както и всичко останало наоколо, просто го има и толкова. Мен обаче скоро няма да ме има. Затова идвам тук като престарял звяр да се свря в старата си бърлога, сякаш криейки се от смъртта. Тя обаче има навика да наднича навсякъде и никога нищо не пропуска. Затова е глупаво да търся скривалище от нея. И не търся. Друго ми трябва, убежище от света, откъсване от шума и радостта, от грозотата и кънтящата тишина на самотата, толкова осезаема, когато си сред хората, за да ми е по-лесно да приема напускането на живота. Колкото и мъчен, горчив и противен да е често той, предстоящата раздяла все още всява унизителен страх. А не бива. Разумните същества трябва да си тръгват с достоинство, когато часът им наближи. Пък и не е точно страх това, а притеснение, срам от старостта. И може би едно леко съжаление за неизпитаните неща, за пропуснатите неща, за недовършените неща. Търся тук примирение и измирение с неотвратимото. Уединението помага да се постигне подобно състояние на духа. Защото и без това само дух е останал, плътта се предава все по-неудържимо. Дошъл съм, за да си отида.